I want the finer things in my life, so I hustle. Не, съжалявам, наистина не мога. Ще минеш през кулите вместо да участваш. Добре, виж, ето е играта, ще хвърляме монета. Ези или това, ако спечелиш, можем да дариш колкото силно искаш. Ако аз спечеля... Да те даде колкото силно искаш. Да, ако спечелиш. Ако аз спечеля, трябва да се целунем. Не, няма как да стане. Добре, аз изберем Ези. Оп. Ези. Добре, айде чао. Хвърляме монета, Ези или Тура. Ако ти познаеш, имаш право да ми удариш шамар. Ако аз позная, трябва да те целуна. Ези или Тура? Ези или Тура? Ези. Ези, добре. Да. Тоест трябва да те целуна. Ези или Тура? Ези. Добре. Тура. Ези или Тура? Добре, Тура, примерно, окей. Тура казваш. Давай така казвам. Ези? Ези. Добре, окей. Окей. Ето. Какво? Нали да? Ми да, така беше. Добре. Ще хвърлим една монета. Ако спечелиш, можем да удариш колкото силно искаш. Да бе, защо ще удрям? Можеш да ме прегърнеш колкото силно искаш. Това е по-добре. Виж, тя иска да ми причиня болка. Обаче, ако изгубиш, трябва да се целунем. Ако аз спечеля. Ези или Тура? Ези. Ези, добре. Тура. Браво, и това е. Добре, успешно видео. Ези или Тура избираш? Тура. Добре. Чакай да видим какво се е паднало. Ези, не позна. Пробвате с много непознати всеки ден. Не. Само делнични дни. И събота и неделя се целуваме помежду си, да. Това ми беше първата целувка с абсолютно непознати. Сериозно? Ти на колко си години? На 22. Ще играем игра. Ако спечелиш, можем да удариш колкото силно искаш. Ако аз спечеля, трябва да се целунем. Ези или Тура? Ези. Добре. Тура. Ако спечелиш, можеш да ми удариш шамар колкото силно искаш. Ако аз спечеля, трябва да се целунем. Ези или Тура? Имам си приятел. Ези или Тура? Ези. Тура. Ще можеш само да го повторите, тъй като не можах да такова. Не засне ли? Да. Не. Той не е заснел. Не е заснел. Да, наистина. Сериозно. Сериозно. Не е сериозно. Засне го, нали? Заснел го е спокойно, той излъга. Ези Тура се хвърля. Ако ти познаеш, будеш му шамарче. Ако той познае обаче, те целува. Само цувчета. Е така, разбираш ли нищо повече. Ези или Тура избираш? Ези. Избира Ези. Добре. Хвърля. Ези се падна. Дай, 2 от 3. Ама то трябва да се обърнем, виж. То трябва да се обърне. То се обръща с тази Тура. Да, 2 от 3. Добре. Тура, ето, Тура. Айде. What did you choose? Heads or tails? Tails. Okay. Oh, it's heads.